Напъните да се набутва България във високо задлъжнялата еврозона са и защото част от политиците ни определено иска да се докопат до валутния резерв на борда. Тези над 60 милиарда лева, които стоят блокирани в управление емисионно на БНБ и които обезпечават стабилността на борда ни, вече цели 26 години, безспорно представляват най-голямото изкушение за много български политици. Подуправителят на БНБ Калин Христов уверяваше наскоро, че нямало как резерва да бъде изхарчен след евентуалното ни въвеждане на еврото, но пък думите му влизат в пълно противоречие с заявките на един от водещите български политици, който от своя страна само преди няколко месеца в предизборна кампания твърдеше, че щял да използва резерва, за да прави пенсионна реформа и да създава младежки демографски инвестиционен фонд. И тъй като в България върховната власт е в парламента и в политиците, а не в централните банкери, аз лично съм силно обезпокоен от заявките на политиците да се изхарчили комисно този безценен резерв, превърнал лева в една от най-стабилните валути в света в последните 26 години и то да се изхарчи за инициативи, които лесно биха се превърнали в поредната корупционна политическа схема или откровено присвояване на публични средства в особено големи размери. Съществува и реалната заплаха от скореното вливане на такива огромни суми в икономиката ни, допълнително да напомпи високата инфлация, а и за съжаление немалка част от тези спестели с тежък труд пари на българските данъкоплатци ще премине под прякото управление на Европейската централна банка също. Ето защо, като ви хвалят политиците много, високо задлъжнялата еврозона, с фискално разюзданите Италия и Гърция там, имайте предвид, че всъщност искат от вас да им предоставите в ръцете милиардните резерви на борда, за да правят с тези пари каквото си пожелаят.